Здравейте YouTube, и аз съм Франк 512 и тук се бием с някакви. Те са малко силни, обаче аз играя с много малко FPS и... Не, то се мира. Няма. Сказка, няма никакъв тим, тим. Аз съм някой от тук. Тим ще ми иска човека. И да, аз съм в лука, там има контролни точно не трябва да се... И 20 лечендари, откъде ги измисли, бе? Къде ги вземе, бе? Айде, умря. Сега наред тос. Никъде няма да ходи в това, не знам. Хо-хо. Фанк, охо, то слефта. Как позирах, то сме пак скача, охо, окей. Козир, никам да трябва капели, не гризна никакви панхия. Добре бе, сега гледайте хора как се мутва. Един час. Да пукне майка ми. Твоята бе, мърша. Твоята бе. Охо, фул наградник, мале. Това е моята. Да. Те са били скидстати. Така, този дали ще умре, Питате ли го дали ще умре? Питате ли? Ще умре някак не. И се ще дойде ми бия, знам. Пак ли иска да умре този? Може не иска, обаче аз пак искам. Легендарка ще ми иде. Без легендарки и без легендарки. Си една пич, без бонуси. Ще ми пукаш, брат. Хич. Няма миргай, бе. И пак в дупката ще ми скача човека. Да се пита. Дали как ще ми спавам? Хвърлих само... белите власти. Ако ще миргаш? Сега е време май да му написвам. Реално няма. Сега това не знае, че тук е PvP. Не е PvP. Просто си бяга човека, ама той ще умре. Той си знае, че ще умре. И си мисля, че аз ще го гледам така. Боже, не вдигай, че неща такова. Как не свърши да не гледам. Той па е със съсети и ще до стената. Няма такива, бе. Няма. Такива глупости. Значи, щастно. Ще не трябва. Втори ниче си, не трябва. Трябва резиме, бе. Щастно.
Aरे băi, se primară care. Gay. И това беше от мен, хора. Харесайте, вместе.